Къде сте дошла? В най-клуб на Лепа Брена. Искам само да разбера едно. Ти къде ще стоиш? При журналистите или на VIP-сапре? VIP, разбира се. Защото си VIP. Добре, хайде сега да видим какво ще се случи с Глория и Лепа Брена и после да го изкоментираме. Става ли? Хайде, нямам търпение. Тебе Лепа Брена как се държа? Като голяма, много голяма звезда или... Държа се напълно нормално. Хората страшно много и се радваха, но тя се държа нормално. Прояви уважение към публиката си, но че влезе на сцената и в заведението като голяма звезда е факт. И това беше начинът, по който тя трябваше да влезе. Знаеш ли колко е бил куверта? Не, нямам представа. Аз чух, че е варирал между 300 и 500 лева без консумация. Ми не знам, не съм го платила.